Отзад частицата от целота. Вещицата, да. Вещицата, да, добре. Повъркай до всички. Соня Немска, заварчето с Мавовички, вътре главата от компанията. То ресторанът ще звучи просто за най-доброто и най-сладкото момиче. Танечко от Благоевград, от човека, който винаги ще е до нея, това положение. Още един поздрав за заместник управителя Тишо Макавеев, най-добрият бизнесмен на Варна за 2006 година, да е жив и здрав и успешен. Жоро.